Здравейте, приятели! Името ми е Тони Стоилков, персонален треньор, и в днешното видео ще си поговорим за една много належаща тема, а именно как сами да структурираме нашия тренировъчен план. С началото на новата година залата се пълни с нови хора, ентусиазирани, което е страхотно, не ме разбирайте погрешно, но ясно може да се види как по-голямата част от тях подхождат неуверено, именно защото те не са напълно наясно какво да направят. Те са избрали да не работят с персонален треньор поради една или друга причина и именно за това правя подобно видео, за да могат и те да вземат стойност и да допринесат за изграждането на една ефективна и на първо място безопасна за тях тренировъчна програма. Фактор номер 1, когато изготвяме тренировъчната си програма, е да съобразим честотата на тренировките и възможността ни да поддържаме дисциплина през цялото време. Тоест, ние си представяме какви резултати бихме могли да постигнем, ако тренираме 4, 5 или 6 пъти на седмица, но дали това съответства на нашето ежедневие е много по-важният въпрос, защото и най-добрата програма, изготвена и от най-кадърният и професионален треньор, би била обречена на пълен провал, ако не можем да се придържаме към написаното в нея. Факторите, които обуславят честотата на трениране, най-често са два. Първият е дали нашата професионална и лична заетост позволява следването на подобен тип програма. Тоест, искаме да тренираме над 3 пъти в седмицата, но ако работим по 10 часа на ден, ако имаме 2 деца, ако сме обременени до голяма степен с нашите професионални лични ангажименти, то това би било невъзможно и по-консервативният вариант би бил по-ефикасен. Трябва да се съобразим и с втория фактор, а именно каква е нашата цел. За сравнение, когато нашата цел е да покачваме активно тегло, да изграждаме мускулни тъкани, то тогава не е необходимо да тренираме прекалено много часове в фитнес залата. 3 до 4 часа на седмица са напълно достатъчни, за да дадем необходимия стимул на тялото и в комбинация с енергийния излишък, т.е. повечето храна, която приемаме, ние ще успяваме да се придвижваме към нашата цел. За сравнение, от другата страна, ако искаме да понижаваме телесно тегло и да отслабваме, казано на жаргон, то тогава е важно да бъдем по-активни, 3, 4, 5 тренировки на седмица, като това отново до голяма степен зависи от нашето хранене и това колко сме педантични в кухнята. Тоест, ако не си позволяваме своеволия, ако се храним приблизително адекватно и приемаме по-малко храна, отколкото всъщност тялото ни е необходимо, за да поддържа нашия енергоразход, то тогава резултати ще има и те по всяка вероятност няма да бъдат никак лоши. Но от другата страна, ако обичаме да си похапваме, ако не можем да се придържаме стриктно към нашия план за хранене и се надяваме да надтренираме тези наши слабости, което не препоръчвам да правите, тъй като шанса да се травмирате или просто да се претоварите е много голям преди да сте постигнали каквото и да е. В този случай, ако искате да постигнете все пак някакви резултати, то трябва да сте по-активни и извън залата, т.е. да се движите повече, да вървите повече, да надминавате така прословутите 10 000 крачки на ден. Трябва и да тренирате повече, т.е. да имате по-голям обем на тренировка, по-голям брой на тренировки, за да може да реализирате вашите цели. След като сме определили колко дни в седмицата можем да тренираме, като спрягам за абсолютен минимум 2 тренировки на седмица, максимум може да бъде 5, 6, 7, ако щете. Разбира се, това зависи от вашите възможности да тренирате въобще по този начин, вашия капацитет за възстановяване и това колко адекватно сте структурирали вашия тренировъчен план, защото ако правите 5, 6, 7 тежки тренировки на седмица, вашия резултат е обречен на всякакъв провал. Но с малко по-интелигентен подход, то може да извлечете много големи ползи от толкова висока активност. Например, ако тренираме 3 дни в седмицата, като първият е понеделник, сряда и петък, т.е. между всяка тренировка имаме почивни дни, то в този случай тренировъчна програма за цялото тяло смятам, че би бил наистина удачен подход, тъй като няма да има претоварване на отделните мускулни групи, мускулите ще бъдат постоянно тонизирани и същевременно ще имат достатъчно време да се възстановяват помежду си. От другата страна, ако тренираме 2 поредни дни, в моят случай аз избирам да тренирам събота и неделя, както и един делничен ден, тъй като през седмицата имам изключително много ангажименти, трудно ми е да вместя тренировъчния си график в иначе натовареното ежедневие и смятам за удачно събота и неделя да бъдат дните, в които тренирам. В този случай бих подредил тренировъчната програма последният начин. Събота започвам с дърпащи мускулни групи, тъй като пателните мускулни при мен лично са по-изоставащи и след като съм починал активно е добре да натоваря първо тях. Във втория ден избирам да тренирам бутащите мускулни групи. Гърди, предно-средно рамо,
трицепси, квадрицепси. По този начин се избягва претоварване в която и да от мускулните групи, тъй като в един ден се използват само тези, които имат дърпащи функции, в другия ден се използват само тези, които имат бутащи функции. А в третата тренировка през деня съвсем спокойно можем да направим тренировка за цяло тяло, тъй като то ще бъде абсолютно възстановено. Там, разбира се, обемът може да бъде малко по-голям. Ще имаме достатъчно почивка и преди и след самата тренировка и ще можем да си позволим по-голям тренировъчен обем и респективно по-голям стимул за развитие на нашата мускулатура. В случай, че можем да тренираме 4-5 тренировки на седмица, вече можем да помислим за сплитове от порядъка на бро сплит, гърди, бицепс, гръб, трицепс, тренировки с две мускулни групи. Аз лично намирам все повече недостатъци в тях и все повече залагам на тренировки тип или горна-долна част, или цяло тяло, или бутащи дърпащи, като разбира се идеята е всяка от мускулните групи да бъде тренирана поне 2 пъти в седмицата, освен ако нямам такава мускулна група, която е особено по-развита от останалите такива и мога да поддържам и евентуално съвсем леко надграждам формата и единствено с една тренировка на седмица. Във всички останали случаи минимум 2 тренировки на седмица за всяка от мускулните групи намирам за оптимално. След като сме отговорили на въпроса си колко пъти в седмицата ще тренираме, кои дни ще тренираме и как ще групираме нашите мускулни групи, то е време да помислим и за тренировъчния обем. Една от най-важните величини в нашия тренировъчен план. Това зависи до голяма степен на първо място от нашия потенциал за възстановяване и е много добре да подходим по-скоро консервативно в това отношение, т.е. да се подценим, тъй като в последствие можем винаги да увеличим натоварването, отколкото да започнем с много големи амбицирани цели и в последствие да бъдат те обречени на провал. Ако вие сте индивид в малко по-напредно етап от възрастта си 35-40 годишен, работата ви е доста натоварена, физически или психически такава, ако се храните нередовно, ако не успявате да се наспивате редовно, ако, например, имате малки деца у дома, то тогава вашия потенциал за възстановяване ще бъде доста понижен и в такъв случай трябва да подходим по-консервативно при изготвянето на обема на нашата тренировъчна програма. Разбира се, измерението може да бъде погледнато и от другата страна. Човек 30 годишен, който успява да се възстановява добре, който води спокоен живот без прекалено високи нива на кортизол и въобще тялото му има всички предпоставки да се възстановява по-бързо от съответните натоварвания, то в този случай можем да си позволим по-голям обем на тренировка, по-интензивни тренировки, тъй като те няма да водят до регрес и до травми, а точно обратното. За да може да ме разберете, искам да ви дам конкретни цифри, а именно за големите мускулни групи, които тренираме, каквито са гърдите, гърба, глутеусите, минималният обем от натоварване, който трябва да се стремим е поне 10-11 работни серии на седмична база. Разбира се, за тези, които имат по-голям потенциал за възстановяване, повече опит, разбира се, тези серии могат да стигнат до 15, дори 20, това вече е много относително. И респективно за по-малките мускулни групи, каквито са раменете, бицепси, трицепси, 8, 10 до 12 работни серии на седмица биха били напълно достатъчни, като разбира се сами се досещате, че тези серии могат да се разделят в 2 или 3 или повече тренировки, според зависи колко пъти в седмицата ще тренирате. Тоест, ако правите 3 тренировки на седмица за цялото си тяло в понеделник, в сряда и в петък, то спокойно може във всяка от тренировките да правите 5 работни серии за гърба, 5 за гърдите, 5 за бедрата. Като изготвяте тренировъчния си план, разбира се, е важно, освен да съобразите вашия потенциал за възстановяване, трябва да помислите и за това, всъщност какви са вашите по-конкретни цели. Имате ли акценти и дисбаланси, мускулни групи, на които искате да обърнете внимание. Тоест, имате ли по-изоставащи дърпателни мускули или изоставащи гръдни мускули, ръце, например, както е при мен, и въобще по-слаби крайници и така нататък. Разбира се, не е задължително да изхождаме единствено от аспекта на нашето визуално развитие. Имаме любим спорт, например ски, бокс и много други такива. В този случай е добре ние да работим качества, които да ни помогнат тези спортове, като например силова издържливост, взривна сила и много други. Но за темата на това видео ще изхождаме единствено от контекста на фитнеса и бодибилдинга. Като знаем кои са мускулните звена, които ни изостават и се развиват по-бавно в сметка на други такива, то и нашата тренировъчна програма ще се уповава именно на това да ги приоритизираме. Направим това е добре да тренираме съответните мускулни групи след почивен ден и преди почивен ден, за да могат те да се възстановят
оптимално на първо място. Тренирайте ги с базови и многоставни движения. Волете си да тренирате същите с по-голям тренировъчен обем и с по-голяма интензивност, използвайки различни методи, каквито са форсираните повторения, дроп сериите, различни схеми, обратни пирамиди и много други методи, чрез които допълнително да ги стресирате и да увеличите тренировъчния товар. Тук може да правите и различни манипулации с храната, хранейки се по-калорично, за да може да стимулирате анаболизма в съответния тренировъчен ден, но това ще бъде тема на друго видео. Да дадем база ориентир от 8 до 13, 14, 15 повторения за мускулатурата в горната част на тялото е напълно достатъчно, за да дадем достатъчен стимул за растеж и развитие. Докато сметка на това мускулатурата в долната част на тялото, глутеуси, бедра, пръстци, там самите мускулни влакна имат по-различна структура. Те се повлияват добре на по-дълготрайни натоварвания, разбирайте над една минута и респективно от тук идва и отговор на въпроса колко повторения да правите за тях, а именно по-голям брой от порядъка на 10, 20, 30, дори повече повторения, вече в зависимост, разбира се, от вашия тренировъчен стаж. Като имаме цялата тази информация, ни остане единствено да подберем упражненията, чрез които ще тренираме съответните мускулни групи. Включително важно е те да са разпределени адекватно, защото съществува реален риск от травми, ако тренираме съответните неправилно. Бих ви дал един пример. Искаме да развием нашата гръдна мускулатура. За целта използваме единствено упражнения със собствено тегло и упражнения със свободни тежести, каквито са, например, избутване на щанга или дъмбели от лек, опори, кофички и други упражнения за гръдната мускулатура. Да, те са страхотни базови упражнения, но за сметка на това тренират гръдните мускули единствено в разтегнатото им положение, тренират единствено външната част на гръдните мускули и оттам вече сами може да достигнете до извода, че вътрешната част на съответната мускулатура изостава в своето развитие за сметка на претоварването на външната част на гръдните мускули и това в дългосрочен план със сигурност ще ви създаде проблеми. Тук напълно се притича фитнеса и възможностите, които ни предоставя той. Използвайки различни аксесуари, като кабели, като машини, различни уреди, които ни предоставят различни ъгли на съпротивление, различна крива на съпротивление, това има възможност да тренираме нашата мускулатура пропорционално, да тренираме нашите мускули в тяхното разтегнато положение, ексцентрична фаза, в концентричната им фаза, когато са стегнати, през цялата амплитуда на движение и именно този голям набор от упражнения и аксесуари, които можем да използваме, ще ни позволи да не претоварваме конкретни зони от нашите мускулни групи, да тренираме пропорционално, адекватно и безопасно. Приятели, ако имате каквито и да е въпроси по отношение на изготвяне на вашия тренировъчен план, може да ги зададете в коментарите под видеото. А следващото такова съм предвидил именно да ви покажа как аз структурирам своя тренировъчен план, как базирам упражнения, тренировки, защо го правя и ще ви споделя резултатите, които водят това за мен. Следователно, вие може да извадите поука дали това ще работи за вас. Успех на всички и тренирайте здраво!